Лемън. Сега ще отворя бутилката. Духът на текилата. Сега ще ти изпълня три желания. Добре, налей ми в чашата. Какво е второто ти желание? Сложи лимон в ръката. Добре. Казах в ръката. Добре. Какво е третото желание? Искам сол. Добре. Горджас. Съжалявам, но повече желание нямаш. Имам, как да няма? Ти можеш да имаш, но аз няма да ти изпълня нито едно. Е, окей, това мога и сам да го направя. Ммм.